Здравей! Днес ще разберем защо листата по дърветата променят цвета си. Готов ли си за есенно пътешествие? През пролетта и лятото листата са зелени. Защо ли? Те съдържат специално вещество – хлорофил, което помага на дървото да си прави храна от слънцето. Нашите очи виждат хлорофила в зелено. Затова и листата на дърветата са зелени. Но когато дойде есента, дните стават по-къси, а слънцето по-слабо. Хлорофилът изчезва и се показват скритите цветове. Жълто, оранжево, червено. Те са били там през цялото време. Време е за игра. Кое от тези листа може да стане жълто през есента? Точно така! Зеленото! Можеш ли да намериш жълтите листа? Търси внимателно! Колко на брой са те? Жълтите листа са 3. Да си припомним, листата са зелени заради хлорофила. През есента той изчезва и се появяват другите цветове. Природата е истински художник. Браво, малък изследователю! До следващия интересен факт с DY World. И не забравяй да се абонираш за канала на DY World, като натиснеш камбанката.